Здравейте, YouTube! Днес ще снимем на Майнкрафт, ще правим къща. Да. И това съм аз. Също. Тук някакъв строи нещо. Да, както виждате, вече се промених името на канала. И това ще ни бъде сигурно последният клип, който ще е за 10 минути. Нека да започваме. Къщата от какво дърво да е? Дъбови дъски какви? Ники, къде отиде бе? От бели дъски ще направим малко. Да. Дъбови или брезови? Брезови. Такива. Окей. Така. Каква да е? Някаква не много хубаво. Уютна. Тук вратите, нали? Те трябва да са от бреза. Аз не знам какво е стил за правене на къщите и че... Виж така, яко ли става? Доста интересно. Да, когато минат 30... Помниш ли особено края на клипа и така? И да, хора, пускаме бомбата. Да. И клипа спира. И аз съм... имам такива бомби. Бях написал между другото преди скинчент нещастник, защото Акси беше споменал само веднъж за клипа в мен. И се бях разсърдил, защо не ме бяхте поканили. Добре, сега. Чакай малко, значи. Брои тук колко купчета съм го направил. 1, 2, 3, 4, 5, значи 5. 1, 2, 3, 4, 5. 5. Вратата такава ли да е? Да, такава е стабилна. Окей. Няма ти грешка ли да? Не мисля, че имаш. Да, имаш. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, така ли беше? 1, 2, 3, 4, 5, така ли беше? Не. Сега точно вече. Окей. Да, сега точно вече. Стига бе. Какво аз да го издигам? Добре, ти го издигам. Сега пак си да види. Да, ще говоря за него в този клип, за да види колко ще ми бъде благодарен. Той само иска да му прати програмата за снимане. Да, може да ми се чува звука на мишката, обаче... Но чува ли се моята мишка? Не се чува. Моята се чува така. Така се чува. Сори. Така се чува моята. Какво казах? Снимаме клип. Ако искаш, можеш да дойдеш. Те са написали хай. Да. Кажете хай на YouTube, сега нещо да пишат. Ето хай. Аз го написах. Ама сега YouTube. И ти кажи как да. Сега с вас е три. Да, голяма работа. Значи 4 блока ли ще го издигаме? Колко? Да, 4. Окей, значи аз ще правя тавана. Нататък може да направим и втория етаж, още така 4-ти етаж. После да го направиш строене на къща епизод 1, после като ти свърши времето епизод 2, така. Къщи. Така. Да, къща ще направим, ще стрием. А чува за гърбът, какъвто го направим, ще пазим докато се сетим, нали, идейки. Здравейте, ето вече сме готови, легнали сме. И сега ще се будим, лека. И
Показах. Оф, да, ставам. Окей. Айде. Харесват ли ви нашата идея с леглата, с одялото? Ако ви хареса, кажете да. Извинете, че коментарите. този клип беше само 5 минутки, но ако ви е харесала къщичката, сега ще ви покажа вънка. Ето така изглежда. Да, е така, доста е готина. Така, Кефчета яка. Не много макети. Именно. И това ще е сега. Може да изтрием. Може и втори епизод да направим. Аз ще казали на всички. Какво? Казали на всички. Да, казах, що това е стриве? чао. Ние само трябваше да направим къщата, ви я покажа. Може да си върнете да я видите. И това ще бъде до следващия клип.